От това видео ще разбереш как цветовете на храната могат да подобрят здравето ти. Ще научиш защо плодовете и зеленчуците са важни, как да ги приготвяш за максимална полза и защо фибрите са ключови за храносмилането. Знаеш ли, че колкото по-шарена е чинията ти, толкова по-богата е тя на различни витамини, минерали и антиоксиданти? Ето защо е важно да ядеш поне 5 порции плодове и зеленчуци дневно, около 400-500 грама общо. Как да ги консумираш за максимална полза? Правилно е да се консумират сурови, най-добрият вариант за запазване на витамини и ензими. Особено за плодове, зелени листни зеленчуци и чушки. Леко задушени или печени, топлинната обработка подобрява усвояването на някои вещества, като ликопена в доматите. В туршия, ферментиралите зеленчуци, като кисело зеле и моркови, са богати на пробиотици, които подпомагат храносмилането. Като смутини фрешове, бърз начин да си набавиш витамини, но не забравяй, че целите плодове съдържат повече фибри. Цветови групи на плодовете и зеленчуците. Примери, активни съставки, какви са здравословните ползи на всяка група и как е най-добре да се консумират. Червена група. От червената група са следните продукти: домат, червена чушка, нар, червено цвекло, репички, червена ябълка. Активни съставки: ликопен, беталаини, антоцианини. Защитават клетките от стареене, подпомагат сърцето и кръвоносните съдове. Намаляват възпалението. Доматите са по-полезни сготвени, ликопенът се усвоява по-добре, а чушките – сурови за максимален витамин С. Ябълките хапва из кората, там има най-много фибри. Оранжева група. В оранжевата група спадат морков, тиква, сладък картоф, кайсия. Активни съставки: бета-каротин, витамин А. Подобряват зрението. Грижат се за кожата и имунитета. Действат като мощни антиоксиданти. Морковите и тиквата са чудесни за душени или печени, за да се усвои по-добре бета-каротинът, по-добре с малко мазнина, например зехтин. Жълта група. В жълтата група са банан, лимон, ананас, куркума, жълта ябълка. Активни съставки: витамин С, бромелайн, куркумин. Подобряват храносмилането, укрепват имунната система, действат противовъзпалително. Куркумата се усвоява най-добре с черен пипер и мазнина. Лимонът и ананасът са най-полезни сурови. Зелена група. Зелената група се състои от броколи, спанак, авокадо, кейл, зелена ябълка, активни съставки, хлорофил, фолиева киселина, магнезий. Подпомагат детоксикацията. Укрепват костите. Регулират кръвното налягане. Зеленолистните зеленчуци е добре да се консумират сурови или леко задушени, за да не се загубят ценните им вещества. Синя група. Синята група включва боровинки, капини, сливи.
Активни съставки – антоцианини. Подобряват паметта и мозъчната функция. Забавят стареенето. Помагат за кръвообращението. Най-добре е да се ядат сурови или замразени. Запазват полезните си свойства дори при замразяване. Лилава група. Продуктите в лилавата група са патладжан, акайбери, черно грозде. Активни съставки – полифеноли, ресвератрол. Подобряват кръвообращението, защитават клетките от оксидативен стрес, подпомагат здравето на сърцето. Патладжанът е по-полезен печен, а гроздето – най-добре в натурален вид. Бяла група. Бялата група включва чесън, лук, карфьол, гъби. Активни съставки – алицин, сулфорафан. Подпомагат черния дроб. Подсилват имунната система. Имат антибактериално действие. Чесънът е най-полезен суров. Карфьолът може да се яде суров, варен, печен или ферментирал. Защо са важни фибрите? Подобряват чревната флора и храносмилането. Регулират нивата на кръвната захар. Намаляват холестерола. Помагат за дълготрайно засищане и контрол на теглото. Най-добрите източници на фибри – ябълки, скората, броколи, бобови култури, овес, ленено семе и пълнозърнести храни. Яжте сезонни и местни продукти за по-добра хранителна стойност. Природата ни е дала всичко необходимо, за да се храним здравословно и балансирано. Сподели в коментарите коя е любимата ти цветова група. И ако видеото ти е било полезно, не забравяй да го харесаш и да се абонираш за още здравословни съвети.